очакване. Пожелавам ти успех на сцената на X Factor. Здравей. Здравейте. Как се казваш? Стефан Колев, на 26. Откъде си? От Димитровград. Там е развит стил, в който предполагам няма да се изявиш днес. Не. Добре. Защо реши да дойдеш на кастинг? Ами защото е голямо преживяване и много, много приятели ме караха, насърчаваха ме и реших да си пробвам. Учил ли си някога пеене? Не, никога. Коя песен ще ни изпееш? Heal the World на Майкъл Джексън. Try, you'll find there's no need to cry. In this place, you'll feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for living. Make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better place for you. For this gambling, because below. Ти си първият човек, когото няма да нахраня заради Майкъл Джексън. Много добре, много. Когато си затворих очите, последното нещо, което щях да допусна, е, че ти си бял. И искам да ти кажа, че съм супер впечатлен от теб. Ти си изключителен, уникален и носиш нещо много специално в себе. Може би едно от най-добрите неща, които съм чувала от неговото творчество, изпяти от някой друг. Пред мен моите колеги са си оставили ушите някъде в гримьорната. Какво е? Моето мнение е, че ти просто копираш много добре гласовете, но е фалшиво. Пееш горе-долу добре и с горе-долу същата интонация. Аз на това му казвам стил. Да гласуваме? Да. Да, от мен. И от мен е не. Ако са две нета, няма да продължи. Така ли? Да. Трябва да има большинство. Искам да те видя на финал. Да. Оли, айде, Боли, се отвори си ушички. Какъв финал? Продължаваш в X-Factor. Мерси много.